Днеска ще показвам най-хубавите неща. Добре, ще ви абонирайте се, ударите ми на кабанка. Вижте, този тунел е кадак. Ето е така. Виждате ли това свети? 30 километра. И това е това е колонка. Ето го. Аз това не съм го правил. Може сигурно. Ето тук пише DC и тук заредишко. Ако искате, услушате. The Bluetooth device is ready to pair. Това много свире. Какво става на тези неща? Добре, няма да се справим повече, затова ще ви кажа. Ако искате да видите Сънди Хеми карта, миналата година си взех Пайван. Вие трябва да го познавате. Ако искате да си вземете този, да сигурно 100 евро в Германия струва, а 75 Blade CDA. Най-хубавото е, че да си отземете. Тази шапка от Nike. Сигурно виждахте я. Така. Сигурно не опитаме. Чакайте. Сигурност. Ви знаете, че от Майнкрафт книгите сигурно сте виждали ги. Така изглежда. Те са български феменството. Така изглеждат. Така. Това е преди да започне за това. Аз искам ви казвам, други ден отивам Холандия, ще има за 2 нощи ще спа 2 дена ще спа в Хага, в Нидерландия, града Хага. Май там сте увиждали сигурно, щот може да е хубав град, да ви кажа. Хага се мира с 26 в Нидерландия по морето. Ако искате, ако не искате, ще купете си този часовник. Ето. Така изглежда. Аз чувам го това как бънчи. Добре. Сега. Ако опитаме студен чашът с вода, аз бързо ще дойда. Чакай да започнем. Това. Взимам за бързо.
Не е много студен. Ако слагаме летър, ще е студен. Ако искате да видите, сега ще видим. И ще видим как е. Вие сигурно си виждали това слаши. О, Боже, Господи. Сигурно сте видяли това слаши. Е, така изглежда. Добре. Това беше за видеото. Да ви казвам. Ако искаш да си вземеш в Германия, виж какви парфюми си пожелаеш. Това на Revive Extreme Story. Е, така изглежда. Шутура е така. И това Аксел Маничък. Cherry Fries. И знаеш ли какво е по-търговски фубли с Р? Има парфюм. Кристиано Роналдо! Су! Е, това беше видеото. Видяхте ли, хора? Много ви е яко. Ако искате, да ви покажа. И сигурно аз в кода ще си избера DJI камера, аз ще си взема дрон по тестик. Ако искате, вижте от таблет, това е Amazon таблет. Ако искате да си купим, да го вземете в Amazon, пишете до коментар. И да ви кажа, сигурно ще ви са бавно. Вие знаете ли, ако искате да видите мишката, моята мишка, тя е чудже. Мишката казва се... Ето я, моята мишка. Кажи нещо, Макси. Той се казва Макси. Здравей! Здравей! Пробирам те. Влизай! Абе, влизай! Влизай! Това е хора. Моля ли? Фракадело. И ако опитаме, дай да правим малко мукис. 1, 2, 1, 2, 3, 4, 4, 5, 5, 2, ще успея. Броите до 30 или на 20. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. То вече успях. Гачи, това нещо.
Боля ми ни сена. Хора, ако искате да се абонирате, вървай кабанката. Смислите си книги и да ви казвам да почваме другото видео. Аз и ще ви покажа. Вие знаете ли тази игра? Как Охерунтейт? Аз съм още на това, почти я свърших на тази новел. После съм на този вино. Този вино е нивото. Айде, чао!